От колко години учиш вече в София? Ми то много объркано, защото аз 2 години учих в София. След това се върнах. Заминах за Варна година и половина, може би. И след това сега година ми ще стане. Година, да. Година, защото аз точно идвам, примерно, в края на първи срок, влизам във втори срок, във Варна също се случи и малко хаос, но може би средно казвам 4 години, ако не броим и другите 6-7, да, които съм идвала, то наистина е много объркано. Как са учениците ти? Защото ти идваш малко, българина малко, когато види някой популярен, че влиза, малко почват да странят, малко почват да те гледат от високо. Някаква защитна реакция има, да не им се правиш неинтересна. А ти не си от тея. Как те приемаха в различните смени на училища? Оф, много. Всеки път беше ново изграждане на отношения, нови погледи, нови отношения. Аз винаги си бях една и съща. Просто си влизах такава усмихната. Здравейте, приятно ми е, нали, запознавам се. Приемаха го. То мога да кажа, че даже и тук, и във Варна, и навсякъде е по един и същи начин. В смисъл, учениците и хората като цяло действат по един и същи начин. 50% така да го разделим. 50% са дръпнати, 50% много скачат. И в многото ситуации случва, че те се обръщат. Тези, които са по-дръпнати, се сближават повече с тях. Тези, които другите са по-близко. Изведнъж почват каква е тя вече и почва да се дърпат. Да. Просто е... не ме изненадва. Просто не ме изненадват много неща вече. А имаше ли такъв страх да си говорят първоначално с теб? Имаше страхливи. Аз и просто обяснявам, че няма от какво. Не съм толкова страшна, ако не ме накараш да бъда страшна. Но не съм и толкова страшна, дори да ме накара да бъда страшна. Да. Какви са ти плановете сега, защото ти си 12-ти клас, вече завършваш? Да, какви са ти плановете за след това? Какви са ти мечтите? Защото ние близнаци обикновено постоянно си имаме някакви твърди цели, които си ги следим и си ги мислим постоянно. И ти ли си от тези близнаци? Не мога да кажа, че съм от тия, дето много планират. Наистина, честно ти казвам, защото аз съм много спонтанен човек. В смисъл, аз в последния момент се случват неща, които дори не съм ги планирала никога. Гледам да правя и да бъда там, където се чувствам добре. Да правя това, което ме кара, чувствам добре и да бъда там, където се чувствам добре. Иначе като план за заминаване съм мислила. Заминаване. За кратко или за дълго? Не, може би кратко. За кратко. Може би кратко. Обичаш България, нали? Обичам много България, но просто имам нужда от малко чужд менталитет. Имам нужда да си говоря с хора, които са възпитани по по-различен начин, отколкото в България. Много пъти съм опитвала да говоря на теми, които българите, примерно, в днешно време не се интересуват много. Не ги интересува много. Може би преди 10 години мога да кажа, че интереса на тези по-зрелите теми беше по-голям. Сега малко е нивото е слязло надолу, което ми е малко и болна тема, защото свързва и музиката, защото музиката също, ценността на музиката също е намаляла. И не искам да звуча толкова оптимистично и нали, такова, но все едно се оплаквам. Да. Но просто, ако някой не го каже, никой няма да го каже, всеки ще го приеме. И ще каже, да, така е, да минава, ще мине, не минава. Някой трябва да направи крачката. Някой трябва да, мине. Да направи нещо различно. И ти си примера, че правиш нещо различно. Говориш им с уважение на всички надявам хора. Надявам се. И наистина. Се опитваш да правиш различни неща. И сега искаш да учиш в чужбина. Малко ще те загубим, ама надявам се да не останеш там. Губи си, къде ме губите? Къде ме губите? Аз тук принадлежа. А с любовта как си? Страх ли ги мъжете от теб? Има страхливи. Повечето ги е страх, по принцип. Повечето ги е страх. Защото съм много директна. Да. Много директна и много държа да съм истинска и да не се прикривам. А всички, повечето ми, говоря нагоре-надолу набори, са по-такива едни прикрити и търсят нещо тинейджерско и сладко. Аз не търся тинейджерско и сладко. Толкова рано ли порасна? Не мога да кажа, че съм пораснала толкова рано. Просто имам различни приоритети, имам принципи и мисля, че е безмислено да изграждаш дълбока връзка с някого, ако няма да е дълбока. Просто няма смисъл. Просто съм решила, че любовта или си намира мястото, или просто я няма. Надяваме се да се случи. Ако не се случи в момента, ти не ме криеш. Не. Все още не.
Надявам се да се случи, защото благодаря. Най-хубавото чувство да твори един човек е когато е влюбен. Така си го мисля поне. Ми, има такова усещане. Била съм влюбена. Била съм. Но... Дай да сложим сега някакви срокове. Кога ще излезе новата песен? Не мога да сложа срок. Не мога да кажа. Трябва да довърша тези неща. Ако се препира, работата не става добре. Така ли? Не искам да препирам. И не искам да казвам нищо срокове. Искам за новогодишната програма да я снимаме вече. Той са на 2 месеца за тази срок. Надявам се скоро. Това мога да кажа, че се надявам скоро, защото не искам да я препирам. Просто е нещо много различно и не искам да стряскам хората и да прибързвам, защото трябва да го пусна. Има време. Има време. Има време. Един подарък от мен е последният ми албум. Огънят, който горим, специално да си слушаш български популярни песни в нов аранжимент. Нямам търпение иначе. И така, сега трябва да завършим с най-големия хит. С една песна емблема, един химн на българската детска песен. И смятам, че с това искам да ти пожелая да бъдеш жива и здрава, все така усмихната, да запазиш детското в себе си, но все пак да показваш, че вече си голяма жена и си стоиш на място. Благодаря ти. Благодаря ти, мен беше удоволствие. До скоро виждане. Това беше всичко от нас за тази седмица, дами и господа. Оставям ви с песента Детска планета. Бъдете живи и здрави и все така обичайте българската музика. Аз бях Владислав Славов и ви обичам. Съвсем сами този свят ще промени. Ще бъде детска планета, без глад и страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда, мир, светлина. Ще бъде детска планета, най-красивата мечта. Не само съм това, не малка приказка една. О, повярвай ми, че съвсем сами този свят ще промени. Ще бъде детска планета, без глад и страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя.